Здравейте на 19 юни с Култура БГ. Успешна седмица също да ви пожелая, а ние ще разберем какво можем да очакваме от есенната програма на Софийската филхармония от Найден Тодоров, който е при нас. Добре дошъл. Добре заварен. След което ще се посветим на, тъй като математиката и физиката ми е тясна тема, 400 години от рождението на Блез Паскал. Този забележителен човек ще отбележим заедно с Тони Николов и Владимир Градев. На финал от 20 до 25 юни в София ще се проведе 9-то издание на фестивала Срещи на младото европейско кино. Повече ще научим за това от Ралица Сенова и Еви Карагьоргу. А пък какво ни е подготвила днес Александър Гюзелева, ще ни разкаже самата тя. Здравей, Шаги! Здравей, Дими. Аз се намирам в Сатиричния театър и изненадата е, че този път не сме тук за премиера или друго театрално събитие, а за изложба. Тук в фоайето на Сатиричния театър е разположени произведения на студенти от Националната художествена академия, випуск 2023, току-що завършили. И това е от специалност плакат и визуални комуникации, което чудесно се връзва с пространство на театъра. Но само част от поредите изложби. Те са на 14 места и пространства за култура. Чудесна инициатива на Националната художествена академия да покаже по този начин работите на завършващите студенти. Малко по-късно ще си говорим с професор Георги Янков, който е ректор на академията, и с професор Мирослав Богданов, който е декан на факултета за приложни изкуства. И разбира се, ще разглеждаме колкото повече, толкова по-добре. Благодаря ти, Шани. Наистина браво на професор Янков за инициативата, както и браво на Софийската филхармония. Като гледаме програмата, направо трябва да си вземем една дълготрайна едногодишна, например, отпуск. Аз лично с голямо удоволствие, но световно известни диригенти, солисти, композитори в новия сезон на Софийската филхармония. Господин Тодоров, след като от плещите ви се свали бремето на министерският пост, вие вече може тотално да се концентрирате върху една програма, която е готова всъщност доста отдавна. Но ние с радост така за вече започваме да влизаме и да правиме шахматни програми. Това какво можем. Откъде да започнем? Ако искате преди есенната програма да видим, защото идва лято. Колкото и да е странно, въпреки дъждовете около нас, лятото идва, това е неминуем процес. И със сигурност ви имате немалко инициативи в тази посока. Сезон. Естествено, живеем във време, в което музикантите трябва да работят целогодишно, иначе музикант къща не храни. Да, тази ужасна българска поговорка просто да... Но иначе, да. Погледнато, това е много добре за публиката. През лятото имаме наистина поредица концерти, някои от тях са в квадрат 500, други са в зала България. Но може би това, което е по-интересно, е, че Софийската филхармония тази година се явява оркестърът, който осъществява фестивала в Правец. Ще бъдем на 21 и 22 юли в Правец, на онзи прословут фестивал, организиран на времето от Христина Ангелакова. И сме много щастливи от този факт, трябва да кажа. Още повече, че заедно с нашите има прекрасни млади изпълнители, които млади-млади, но всъщност вече доста популярни и известни. Например, Люсиен Вари, която беше любимка на Софийската публика, като дойде тук. Надяваме се, че все още е. Да, но няма да дойде в София. Е, нищо не е. Его, къде е Правец? Революционно място. Абсолютно. Да. С нея ще направим една програма, която е свързана с виенската класика. И програмата е наистина Хайн, Моцарт и Бетовен. Тя ще изпълни на тромпета концерта за тромпета от Хайн. А ние ще изпълним две произведения съответно от Моцарт и от Бетовен. Бетовен 7-ма симфония, една от най-популярните. Да. Следващата вечер е не по-малко забавна и интересна. И ще имаме двама прекрасни певци, Беса Люгич и Михаил Михайлов. Но освен всичките арии, дуети, овертюри, извадки от опери, които така да зарадват нашата публика, ще има и музика на фойерверките от Хендел. Какво е интересното? Че ще бъде дует между музика и фойерверки. Тоест, ние ще свирим на сцената, а публиката няма да гледа нас, ще гледа друго. Ще гледа фойерверк. Да. Така си е. И това е наистина, как да кажа, едно събитие, което аз чакам от много време, защото аз съм правил подобни неща в Германия и ефектът, включително и върху музикантите, е страхотен. След това, разбира се, продължаваме музикалния живот и в София. Страшно много са интересните концерти по време на летния сезон в София. И тук е, може би, място да кажа, че ние нямаме как да ги осъществим тези концерти, ако не беше подкрепата на Столична община. Да.
Да, но общо взето така се случва напоследък, че кой каквото и да прави в София, май става все с подкрепата на Столична община. И да сме благодарни и да се надяваме, че това ще продължава и занапред по този начин. И разбира се, като приключи месец август, започва веселата част при нас, а именно един сезон, който аз сега приоткривам за себе си, тъй като в основата си той беше готов преди други събития в моя живот. И в един момент, когато се завърнах в Софийска филхармония, на мен ми беше страшно интересно да разгледам какво сме подготвили. Разбира се, като диригент съм се постарал да има много големи имена от диригентския подиум, не само от български диригенти, като Росе Миланов, Павел Балев, Диляна Лазарова, която до сега не е работила с Софийската филхармония, или младата, но изключително талантлива Виляна Вълчева. Но също така и много големи имена от диригентския подиум по света, като Шарль Дютуа, Кристоф Ешенбах, Василий Петренко. Не е хубаво да ги изреждам, защото все ще спусна някой. Няма нужда. Ето, вижте, уважаеми зрители, тази великолепна програма. Заповядайте на Кастан за България и на други. Вземете си. Разбира се, Иво Погорелич, за когато вече сме се абонирали. Шегувам се. И по-скоро той за Софийската филхармония, което е прекрасно. Но то беше много интересно, защото с него, защото последния път, когато беше, страшно много хора от публиката, които успяха да се добрат до него, му обясняха как помнили неговия рецитал от 80-те, не помна коя година. И той се обърна към мен и каза ми, добре, тогава да другия път пак с рецитал. Дано да го запомнят и него ми. Добре, заповядай. И така малко на шега стана работата. Еми аз като дете много добре си го спомням. Имам ярки спомени от този рецитал него. Ами сега ще можем да му сравним рециталите след 40 години. Най-после. Да. Разбира се, друг много голям пианист ще гостува Михаил Плетнев, с когато ще отбележим отново годината на Рахманинов. Аз мисля, че колкото пъти да отбелязам тази година, никога няма да ми е достатъчно. Абсолютно. Рахманинов е такъв композитор. Саша Гьоцел, разбира се, да не забравяме. Ето, стар другар на... боен. Естествено. Въпреки това обаче, да, имаме и фантастично сопрано и през есента Диана Дамрал, Никола Тесте, който ще и партнира баса. Но всъщност, въпреки всичко това, този сезон, по-скоро сезона на цигуларите. Защо? Ами, имаме какви ли не цигуари. Агустен Дюме, Вадим Репин, Максим Венгеров, Мидори, Емануел Чехнаборян, мога да ги зареждам дълго време. Разбира се, Светлин Русев, Илия Петрова. Пълно е с феноменални цигуари. Сергей Хачатрян, така нататък. Общо взето, решили сме, че всичките цигуари на България трябва тази есен да посетят зала България. Ми? Да. Подкрепяме тази хубава инициатива. Но може би големият акцент на сезона е една голяма цигулка, а именно виолончелото на Готье Капусон. Разбира се, не става дума само за това, че той в момента е най-големият челист на днешното поколение в света. Става дума по-скоро за нещо друго, за това какво ще свири той. Ще свири концерт за виолончело от Дани Елфман. И кое е интересното в това, освен че е Дани Елфман, еми, че на стола, на който на времето е седял Панчо Владигеров, на концерта ще стои Дани Елфман. Това е наистина голямата новина, що се отнася до поп-културата, че да. Самия един от най-големите съвремени композитори, не да. Само в киното, смея да кажа. И ние, разбира се, решихме да се пошегуваме малко с него, тъй като имаме, знаем също така, големи хорови цикли, големи детски цикли. В Фортисимо тази година циклите са разделени на Фортисимо за деца и Фортисимо за тинейджери. В Фортисимото за тинейджери, около гостуването на Дани Елфман, правим един концерт, в който в Фортисимо ще има музика, примерно, от Батман. Да видим Дани Елфман в другата му светлина. Ами защо не? Разбира се. Дани Елфман доста светлини има при него. Той там е, не мога да го стигне човек. Абсолютно. Не, наистина сме се постарали. Постарали сме се зала България да не отстъпва на големите зали по света, както и Софийска филхармония да бъде равна на големите оркестри по света, защото тя е равна, това просто трябва да точно се вижда от хората. И как го правим? Правим го с гостуване на хора като Готье Капусон или пък Ками Тома. Правим го с всички тези
изключителни цигулари, които идват. Правим го с една друга закачка, която за мен това е феноменална закачка. Братята Отензамър. Сега, един ще дирижира, другия ще свири на кларнет. Кое е забавното при тях? Даниел Отензамър и Андреас Отензамър са от най-известното кларнетно семейство в света. И дотолкова те са овладяли световния музикален пазар, че ако можем да ги наречем двата най-големи оркестъра в света, Виенска филхармония и Берлинска филхармония, Даниел е първи кларнет на Виенска филхармония, Андреас е първи кларнет на Берлинска филхармония. Общо взето едно семейство овладява двата най-големи оркестъра в света. Ще ни бъдат гости през септември в Софийската филхармония. Сега, тук е продуктовата реклама, нали? Да. Ние харесваме този продукт. Този продукт го харесваме, да. Естествено, през лятото, в началото на лятото сме подготвили, казвам го, нали, за не ми се сърдат после от администрацията на филхармонията, сме подготвили и големи намаления за публиката, които намаления, за съжаление, ще важат само до средата на лятото, но въпреки това... И що за съжаление? Защото след това няма да ги има. Той кисело зеле няма вече в средата на лятото, ама сега няма да страдаме. Каква е идеята? Идеята е, че в момента не интересува какво се продава за лятото, за есента. Така че който иска да купува, намалението достига дори до 50%. Три абонамента 50%. Точно, три абонамента 50%, до 50% намаление. Сега, има, разбира се, и един такъв номер, че през есента, ние знаем, ние сме квази пазар в България. Да. В Европа класическата музика се субсидира. Правим каквото правим, държавата ги дава парите. Тук държавата дава пари само ако си ги скараме парите. Ние сме тук пазар, ние сме напред с материала. Еми, разбира се. Поради което, като дойде есента и като дойде пазара, ние вече започваме да мислим за това колко ще спечелим, затова и намаленията ще спрат. За сметка на това намаленията може и да спрат, обаче големите изпълнители остават. И аз съм много щастлив, че през тази есен ние успяхме наистина да направим сезон, който да е. Вече съм сериозен. Да. Който да е сериозен не по-малко от сезоните на големите оркестри по света. И сравнявайки сезона на Софийската филхармония с сезоните на много други оркестри, Лондонски симфоничен оркестър, Ньойорска филхармония, Мюнхенска филхармония, не знам с какво можем да им отстъпим. А ако вярвам на това, което говорят диригентите, които гостуват тук, с качество също не им отстъпваме. Така че съм изключително щастлив от това, което успяваме да постигаме за Софийската филхармония. И сега само малка закачка. Тези, които си купят абонаментни цикли, без значение дали с намаление, без намаление, няма никакво значение, за есенните сезони, есенния сезон на Софийската филхармония, нека да си пазят билетите, защото по Коледа с тези билети ще има малка изненада. Това е лека загадка, както се казва. Да. Ами, много ви благодаря, маестро Тодоров. Най-малкото ви имате един голям проблем, не знам, трябва да ви кажа, защото като гледам изминалия сезон, е много трудно да бъде догонен, но наистина заявката е много добра, изключителен сезон, поздравление от сърце. И чакаме следващия вече, ние сме готови. О, и ние сме вече почти готови и ще разберете, че имаме на къде да вървим. Точно така, благодаря на добър час от сърце. Връщаме се при Александър Гюзелева. Дими, аз вече съм заедно с професор Георги Ангов, който е ректор на Националната художествена академия, и с доцент Мирослав Богданов, който е декан на факултета за приложни изкуства и дизайн. Здравейте! Здравейте! Да кажем в началото, защото изложбите на студенти, бакалаври и магистри в 2023 година за първи път са такова голямо събитие, което напуска пространството на академията. До сега как бяха представени студентите? До сега първо бяха защитите, както днес имаше защити в рамките на една седмица, десетина дена, след което се събираха по една-две работи на студенти, защото повече не могаха да съберат пространствата на Шипка 6, нашите партньори от Съюза на българските художници, се правеше една голяма изложба на два етажа, после стана на един, защото такива са условията, но... Първо времето беше вече началото на юли месец, когато хората отиват в ваканция. И второто, че не можеш да се види в пълнота замисъл на всеки един студент. И... А тук сега, примерно, в фойето на Сатиричния театър, плакат, тук ли бяха защитите? Изложбата открита от 14 и ще продължи до 30 юни, нека да кажа. Не, чакайте не. Сега.
Изложбата ще продължи до края на месец декември. След като ние... Ето това е смисъл на тези изложби. След като ние наредихме тук хората и благодаря на ръководството на сатирични театри, те видяха как стоят тези неща. Те казаха, оставете ги, ние на 30 юни свършваме сезона, отваряме октомври, нека бъдат и октомври, и ноември и декември да си ги вземете. Което, много хубаво. Което е прекрасно, защото аз по мои сметки, може би около 10 000 души ще видят тая изложба всяка вечер, като има спектакъл. Но да се върнем, нали, на общата идея, това да, беше да се даде възможност на нашите студенти да си покажат в цялост дипломните работи, които са ги работили повечето от тях, не само 6 месеца и година, труда на техните преподаватели и по този начин да им дадем кураж и самочувствие в пътя, който ги очаква, защото те сега се дипломират. Е, верно, някои от тях може би ще карат и магистратура, но една част от тях поемат пътя на свободния артист. Доцент Богданов, от, за вашите студенти такава, това представяне, как го оценяват да излязат в други пространства, да се покажат пред публиката? Говоря под твое име, не съм ги питал, но да, подозирам, че са респектирани. Предполагам, че ще са и вдъхновени. Защото наистина това е допир до излизане от зоната на комфорт. Малко или много, следвайки какво се случва предишни години, те знаеха, че на Шипка 6 се случват изложбите и така ги приемаха, може би, рутинно. Сега вече се появят нови пространства с нови възможности и предполагам, че ще бъдат много доволни от това. Извън ателиетата, извън академичния живот. О, разбира се, те... Няколко, 14 са общо местата. Галерия Интро, галерия Уан. Значи от частните галерии наши партньори са Интро, Уан, Общинската център за съвременно изкуство Топо Централа, Триъгълната кула, Съюза на българските художници, продължаваме с тях, което им благодарим. В обществени пространства пред градинката на Кристал ще има също изложба. Няма да мога да ги изборя всички, сигурно ще изпусна нещо, но това е хубаво, че те във времето се разполагат. Една след друга се откриват изложбите и който се интересува, може наистина така да пообиколи, да види какво правят нашите студенти. И датите, някои от изложбите са открити, другите първа предстоят да бъдат открити, доколкото разбрах, както е обявено до края на месец юли, разбрах сега, че разбрахме, че тук ще остане до декември. Къде могат да бъдат, къде ще бъдат разположени произведенията на студентите от приложния факултет? Всички са почти на различни локации. Мина изложбата на една от 11-те специалности в факултета, а именно на текстил, изкуство и дизайн. Тя беше в пространството на Топлоцентрала. Много така посетена изложба, с така много хубаво седяща в това галерийно пространство. Сега предстоят, мина съответно и на специалност дизайн за детската среда, която пък представя, тя има две много силни направления. Едното си е чист дизайн за интериорни и съоръжения, свързани с детския свят. И другото е една магистърска програма, която те изключително успешно развиват в сферата на компютърните игри. Бяха в две отделни пространства в Съюза на българските художници. Утре предстои да се открие на индустриален дизайн. Изложбата може би ще пропусна някой и след това последват останалите. Така че разнообразно е. И хубавото е, че в този факултет, понеже е страхотно широк спектър от творчески поведения се покрива и някои от тях са доста контрастни едно към друго. Има материални, има проектански, има с като тематика различни. Така някакси се дефинират, може би, и така могат да бъдат концентрирани зрителите в проблемите на дадена специалност. Така че надявам се, че е хубаво за публиката и за самите автори. Колко време подготвяте тези изложби? Лесно ли намерихте партньори, както частните галерии, така и общината? Тази изложба подготвяме повече от 6 месеца, откакто тая идея решихме да се опитаме, защото наистина доста усилия. Значи с всяка една, да кажем, галерия или някакво друго експозиционно пространство ни трябваше да направим среща, да съберем съответно параметрите на пространствата, след което да съберем всичките ръководител катедри
И да кажем, ти къде би искал, нали, и сега оттам почваше, нали, това ми е голямо, това ми е малко, тук е добре, тук ми се струва, че не е много добре. И да стигнем до този консенсус. Между другото, това е изключително трудна работа да направи тази координация, за което много благодаря на нашия PR отдел и на хората, които директно бяха, така, вършеха работата на координация. Благодарим съответно на партньорите, които откликнаха. Надявам се, мога да кажа, вече съм убеден, че успешно стартираме и до година ще ни бъде много по-лесно и ще имаме и още повече партньори на среща, които са готови да ни помогнат. Така че ще ми се да вярвам, че това ще го превърнем в една традиция, в която може да покажем това, което искам да допълня доцент Богданов. От традиционните изкуства, близки до занаята, като дървесбата и, да кажем, текстила, керамиката, до такива форми, като дигитално изкуство, фотография, телевизионна графика, каквото се сетите. Тоест всичко, което визуално ни обикаля днеска в нашето общество, дали в реалния или виртуалния свят, в академията се изучава и то, бих казал, на едно много сериозно ниво. Да не пропуснем Бургас, какво предстои там в филиала? Бургас, там вървиме с една седмица по-рано, направихме няколко позиции там, все пак там са доста по-малко нашите студенти, но в никакъв случай не по-малко кадърни. И сега втори випуск в Бургас стои, предстои след два дена да им дадем уверенията, че са завършили и ще има тържества по този случай. Добре върват нещата в Бургас. Това, което е интересно, че набира сила една специалност, която за там беше направена нарочно, а именно културното наследство по българското Черноморие. И така в района вече Черноморски се разчу, има интерес и се надявам, че тя ще така успешно се развива. Как се усещат? На мен много ми харесва изложбата. Тук в фоето на Сатиричния театър стои си точно на мястото. Как се усещат студентите при това представяне? Бяха видимо развълнувани, една част от тях притеснени, друга част пък явно доста се бяха подготвили, защото вместо да четат, говориха свободно. В смисъл, явно всички имаха една предварителна подготовка, така че това е нещо, което е много важен момент в техния живот. Не, че не е така в академията, но като излезеш на сцената е малко по-различно. Нали? Мисля, че беше много, много така вълнуващо и за тях, и за техните приятели, студенти и от по-малките курсове. Защото те пък видяха какво един ден, като станат те дипломници, би могло да как се представят и нали, че работата е сериозна, не е така да отбиеш номера. И предстои новата учебна година с нови кандидат студенти. На финал на разговора да ви попитам, следите ли доколко от вашите студенти остават в професията? Говорихме до сега за старта, за началото, а след това? Аз, ако позволите, мога да кажа наблюдение върху специалността, от която преподавам. Това е рекламен дизайн. Бих казал, че, айде да не кажа голямата, но по-голямата част продължава да се реализират в страната, в рекламни фирми. Някои тръгват и по същината на специалността, именно експозиционния дизайн. Някои създават фирми и наемат колеги, собствено, с които се познават вече да създават екипи, други пък са като наети. Така че има и такива, разбира се, които сменят профила. Навсякъде има във всички учебни заведения. Така, това може би е нормално. Времената са такива, че специално в нашите специалности, които през компютъра се прави всичко, те могат да работят от България за където си искат по света. И го правят. Те просто си влизат като фриленсери, така наречени. Но това, което искам да отбележа, мое впечатление, наблюдение, че през последните години малко така, като ще ни дойде в повече, това е всичко, което минава през компютъра и отново има един ренесанс за връщане към традиционните форми на изграждане и реализация на визуални изкуства, към материала, който е направен с ръце, не е минало през компютър, накрая всичко, нали, сглобено. Така че, да, мисля, че това залитане, което беше в едната посока всичко да е през компютъра, сега вече се връща стрелката, се нормализира и този дисбаланс лека по лека се нормализира.
Добре, много се радвам, че току-що обявихме края на изкуствения интелект, с който толкова се занимаваме последно време. Шегувам се, разбира се, на добър час на всички студенти. Следете къде са изложбите, 14 локации, посетете ги. Те има ги на сайта на академията, като влезете и ще видите програмата там, по места, часове и специалности. Благодаря ви много. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Ние тук сме подготвили тежката артилерия по повод 400 години от рождението на Блез Паскал, което се навършва точно днес. При нас са Тони Николов и професор Владимир Градев. Добре дошли. Изключително се радвам. Най-сетне стигаме до тема, която пълни сърцето ми с искрена радост. Много хубаво започва вашата статия в списанието, професоре. Човек, който не е чел мислите на Паскал, е едно двукраково животно. Перифразирам, разбира се. Без на Лампедуза. Откъде, айде с вас да започнем. Наистина, за един забележителен човек, един напуснал толкова рано и ненавременно грешната земя, като гений, абсолютен като Блез Паскал, който какво прави, нас ни призовава да погледнем наистина дълбоко в сърцевината на смисъла на живота. Да започнем от това. Да, той ни призовава да започнем да погледнем в сърцевината на нашата собствена участ и как да излезем от нея и да се насочим. Но тъй като днес е 400 годишната от неговото рождение на този, както го наричаш от Обриян, ужасяващ гений, ние се опитваме да го видим в неговата пълнота. Знаем, първото, което ни поразява в него, е неговата разностранност. Той е едновременно физик, математик, играч на рулетка, създал рулетката такава, каквото се играе и до днес, което може би малцина знаят. Създал теорията на вероятностите в математиката, за това и има един от основните компютърни езици, спомняме се, нарича Паскал. Ами той е първата, нали, там да, този сметачна машина, кой е изобретява? Да, точно така. За масова, за масова употреба. И същевременно този човек е, може би, последния в европейското мислене, който обединява едновременно точните науки и философското и богословското знание. И най-вече той ни говори, на всеки един от нас, говори на ума ни, говори на сърцето ни, предизвиква мисълта ни. Затова и го прави на най-блестящия френски език, който той създава фактически класическия френски език, неговото кръсноречие, което и в преводите на български, разбира се, също преминава по някакъв уеден си да начин. Еми, преминава. Аз френски не знам, но преводите смятам да е изключително достойни. Как се обхваща тази фигура, скъпи господин Николов? Защото това е малко, аз така много навеждам трудно. Главичка. Много трудно, но все пак ето благодаря и на професор Градев. Той дълги години се занимава с Паскал. Има един много хубав том «Разум и вяра». Сега подготвяме заедно съчиненията върху благодата да издадем една тайна, това, което непреведени съчинения на Паскал, свързани с абатството по-роял, споровете между иезуити и янсенисти. Ау, че хубаво, браво. Големите спорове на 17 век, спорове, които му се отразява, да кажем, много зле в личен план. Той е гледан с изключително внимание под око. Архиепископа на Париж дори бил казал, че такъв кнел трябва да се отвори гроба, си изхвърли някъде, нали, дори посмъртно. Сложна, наистина изключително сложна и противоречива личност е самия Паскал. Това съчетание между... Ами защото вижте, това съчетание между наука и вяра, нали, обикновено минава някакси по-безболезно. Това е голяма тема. А той от двете страни е много добър. Нали? Това е въпросът, че той от двете страни е гений. Ама той показва, че вярата и науката по никакъв начин не си противоречат. Точно обратното, могат да я захранят с много така, по-голям смисъл. В различните периоди, особено на живота си, за което и професор Градов говореше, тази изисканост на късните религиозни мисли. И в същото време аз, докато четях биографиите му, се мъчих да си го представя. Просто как като дете с клечки той доказва 32-та теорема на Евклид. Да, точно така. Нали, откривайки е наново, нали? И като нов Архимед така гледат на него. Тези безкрайни изкачвания в планините на Клермон, където той с едни стъкленици се опитва да накаже принципите на налягането. Ужасяващ гений, точно това, нали, точно Шатобриан. И в същото време
ужаса от бездната, срещата с бездната, тази прочута история, как неговата каляска с 6 кони на ръба. А той от малък има тези страхове. Казва, че има невероятен страх от водата още по рождение, който по-късно той го прехвърля в тази идея за бездната. Тази внезапен огън, който го озарява в една нощ на 23 ноември 1654. Трудно се спасигнали в годината. Но така или иначе, това между другото е един текст, който той зашива в дрехата си. На трета страница сме сложили мистичното преживяване. Където Бог и огън са с големи букви. Самата му ръка, невероятен краснопис може да се види. Наистина, това пречупване... Сега той е озарен човек, това е безспорно. Още от детските си години, абсолютен гений, колкото и баща му да го спира, той избива, няма как. Не е ходил на училище. Не е ходил на училище, баща му много просветен човек. Сега няма какво да се лъжим. Юрист беше, ако не се лъжа баща му. И той се подготвя по някакъв начин доста добре, но той влиза с гръм и трясък и то веднага във високия ешалон на смисъла, на битката, на играта, както mm-hmm. вие казвате, мистичното преживяване. И след това озарение, тази отдаденост на Бога в опита да обясни на нас хората, че нищетата ни всъщност трябва да я приемем с голяма лекота, защото това е смисъл, защото съществуване без Бог просто няма никакъв смисъл. Да, съвършено точно оказвате, ако резюмираме в две думи неговите мисли... Да, аз го профанизирам. Това... Не го профанизирате, напротив. Отседете сте до голяма степен, оцелвате точно това, което той ни казва в тези мисли. Нищета на човека без Бог, видече на човека с Бог. И в края на краищата неговите мисли представляват изследване на тези, на това наша двойна природа. Едновременно, не случайно той нарича човека мислеща тръстика, когато говорим за отношението между разум и вяра, между едновременно тази тръстика, която и най-малкото порив на вятъра и най-малкия инцидент могат да пречупят, но същевременно единствена в седаната, доколкото знаем, е мислеща тръстика. Да, и е много важно, според мен, нищо не мога да кажем достатъчно за него, но неговото отношение към човека, защото към Бога е ясно, но аз не смятам, че той не харесва човека, напротив. Той просто го вкарва нещо друго. Той е моралист, тук и Тони ще каже, той вижда човека такъв какъвто е. Да. И го вижда, че както и успява да го види и от гледната точка на човешкото, и от гледната точка на божественото. Може да ни каже, че човекът и за самия себе си той оказва, азът с нашето себедубие е омразен човек, не е особено за обичане, но тъй като Бог го е обикнал, затова може да погледне по друг начин към него. И той във всичко вижда тази двойна природа. Но тази нещета и величие, на това напрежение между разум и вяра, които тъкат нашето съществуване. Невероятна е перспективата на учения. Всъщност тази математически изчистена мисъл на Паскал с много малко думи да хванеш най-същественото и да намериш пропорциите като дете. Той се опитва, баща му го пита, защо искаш да се занимаваш с геометрия. Той казва, защото тя чертая фигури и намира пропорциите между тях. Мислителя, философа Паскал, като че ли намира пропорциите на човека в всемира по някакъв начин между... Ние не сме животни, казва той, човека не е животно, не сме ангели. Нали? И единствено са измерени с Бога, този омразен аз намира истинските си измерения, нито величие, нито нищета, нито едното, нито другото. Напрекъснато тази среда и сме плуваме по течението. Нали? Това е една от фразата. Точно така. И това, което е много ясно, и то говори според мен и в нашето съвременно, колкото и да е той лишен от подобни вътрешни душевни страсти, че един опит за рационални обяснения на живота само прави човека нещастен. Аз категорично го подкрепям в това съждение. Ето, той говори, той е от тези гении, които не само говорят на собственото си време и улавят всичките им противоречия, но той катапултира и всеки един от нас навън, извън своята епоха и време, прицелвайки се точно в нейната сърцевина.
Ето, например, в нашето време, когато ни бомбардират от всякъде образи и вече благодарение на смартфоните много хора вече не знаят какво означава това да скучаеш, да не правиш нищо. Винаги ще се взръдва своите телефончета, но той не казва. Най-голямото нещастие на човек е да не може да стои спокойно в една стая. Ето да, ние стигаме до този вододел. И изкуственият интелект, да кажем, другото голяма заплаха или предизвикателство на съвременността. Самия Паскал казва, един разум, който не познава естествените граници, не бива удържан самия себе си, става опасен. Не може да разруши себе си. Аз се боя, че и много други прогностики ще намерим в Паскал. Да. И спрямо това, което ни предстои, ние не го знаем, защото не сме гении като него. Но според мен той много неща е предвидил. Да кажем обаче и за конкретното, и за вашето издание на списанието, за следата, които той оставя въобще развитието на човечеството с всичките му плюсове и минуси. Защото има и Борхес тук и така нататък, който е много повлиян от него. Почуто есе на Борхес сферата на Паскал, където виждаме, че въпросите, които Паскал си задава, всъщност са поставени много преди него, от битието на елеатите през средновековните магистри. Блестящо есе в няколко страници. Кратко, стамия, като че ли за мен стил на Борхес е до голяма степен силно повлиян от Паскал. Именно. И това е много важно. Отказ от книгата на Пьер Манан «Паскал и християнското предложение», което ни връща към този път, който говорихме в началото, между споровете за благодата. Един спор, както казва Манан, мислител като Манан в съвременността, като че никой не се вълнува от това. Каква, но когато го проследим с цялата негова логика, нали, написана писмата до един провинциал, ние разбираме за какво ни говори той. Ето този Манан в момента е най-винният политически френски философ. Мислите. И той показва и в откъса, който е превел Тони, той показва актуалността на мисленето на Паскал и за нашето време и съвреме. За всеки един от нас. Ето, например, само ще ви кажа, може би не е... Малко е иронично да го казвам точно по телевизията, но ако перифразирам Пруст, Пруст казва, френският писател Марсел Пруст казва, не мога да разбера защо хората четат всяка сутрин всекидневните вестници, а не четат мислите на Паскал. И ние може да кажем защо всяка сутрин гледат телевизия и да интернет, като а не отворят мислите на Паскал. И за да изненадаме читателите, не публикуваме нов превод на някои от съчиненията на Паскал или някои фрагменти, а едни фрагменти на съвременниците му, за които се знае, че това са негови мисли, казани пред тях, защото той по особен, много ясен начин умел да формулира заключенията си и те са си ги записвали. Две от тях само. Покойният Паскал наричаше картезианската философия роман за природата, сходен с историята на Дон Кихот. Невероятна мисъл. И втората, друг твърди, че Паскал казва, че религия, която налага само страх, е лъжлива. Какво да кажем повече от това? То наистина велика работа. Сега, ние имаме среща с читателите, нали така? Да, нека да кажем, да не забравим, защото ние в Паскал можем да се удавим, деца вика, от разговор. И опитвахме си много други неща в този брой, които да продължат разговора с Паскал. Има един съвременен френски писател, Жан-Кристоф Рифен, член на Френската академия, който говори за страховете на днешния свят, тъй като той е лекар и дипломат, освен това, в съвременното си творчество. Станислав Памукчиев с голямата изложба, нали, теми, които вие също сте представили. Но те кореспондират през времето. Една много интересна босненска режисьорка Ясмила Збанич, която чисто филм Гърбавица преди години взе наградата Златна мечка в Берлин. Всички те говорят, изведнъж си давам сметка, когато наредихме броя, че всички тези текстове са по някакъв начин в диалог с мислите на Паскал. Според мен по-голяма част от човешкото развитие и мислене по някакъв начин може да се свържа с Паскал, колкото и да е парадоксално. Аз съм абсолютно убеден в това. Кога ще има разговор за Паскал, по-скъпи професор? Разговор за Паскал, заедно с фондация Комунитас, с Тони Николов, организираме, разбира се, днес, когато е 400 годишната от неговото раждане. Благодаря ви, че ни поканихте точно на този ден да започнем и деня с него. Те ще бъде в новата конферентна зала на Софийския университет, заедно с още двама други философи, който... И флейта. И флейта, в да. В колко часа е? В 19 часа. На 19 от 19 часа. И специално с флейта, барокова флейта, тъй като Паскал, първото съчинение, което пише, е за музиката.
на 12 години. Да. То не е запазено, но музиката звучи през словата му. Ще я чуем и ние на тази вечер, в която заедно ще говорим за Паскал и с Паскал. Да мислим повече. Опит на Паскал, много важен. Етиен Перие в своята биография казва, че като дете той чукал по порцелановата чиника и се опитал да разбере, защо като е хване в ръка, звуците изведнъж отекват по този начин. Направо това вече на съответните научни заключения. Олеле, майко! Много ви благодаря за това гостуване. За мен беше удоволствие да говорим за Блез Паскал на неговия рожден ден, 400 години по-късно. Благодаря. Ние продължаваме към литературата. Георги Господинов е носителя на голямата награда Христо Г. Данов за цялостен принос в българската художествена литература и книжовност. Призът беше връчен в Пловдив от министъра на културата Кръстю Кръстев. По традиция церемонията по присъждането на националните награди се проведе в Дановата къща в Пловдив. Дами и господа, Георги Господинов. Литературата го може най-добре да създава общество, защото общество идва от общуване. А литературата прави това общуване възможно. Казах преди 3 седмици в Лондон 2 неща, ще ги повторя и тук. Едното беше, че всичко, което съм направил през тези години, съм го написал с 30-те букви, които научих на 6 години. 30-те български букви. Защо го казвам? Защото ми се ще тази награда и тази награда да даде кураж на пишещите в България, особено на младите пишещи. Кой беше казал? Ниче ли? Което не ме убива, ме прави по-силен. Бих перифразирал. Което не ме убива, ме прави писател. Да. Благодаря. Това е най-хубавото, което се случва и когато си говорим очи в очи с читателите, защото една книга се пише в самота и се чете в самота, но има моменти, когато се срещаш с самите читатели, можеш да ги гледаш в очите и да си говорите за каквото искате. Това е много важно общуване. Това е зареждащо общуване. Културата винаги е неизчерпаем залеж, неизчерпаем ресурс за България. Така ми се струва, така е било през вековете. Вече не можем без култура. Вече не можем без изкуство. Вече не можем без литература. Прекрасна. И това е прекрасно. Щом вече не можем да спрем да го правим, значи има вече успех това нещо. А с нощи само да добавя, беше открит фестивалът Пловдив чете. Наградата за поезия Орфеев венец беше присъдена на Валентин Дишев, а наградата за оформление за книга Златна четка получи художникът Дамян Дамянов. Сега обаче ни отиваме към младите кинотворци. От 20 до 25 юни в София ще се проведе 9-то издание на фестивала Срещи на младото европейско кино. Наши гости са Ралица Сенова и Еви Карагиорг, организаторки на фестивала. Добре дошли, много се радвам, че сме заедно. И ние също. Как върви работата? Ето утре. Просто какво се случва? Хайде. Малко сме изморени, трябва да признаем, не от работата, не от естеството на работата, което ние обожаваме, смея да кажа, а по-скоро от цялостната обстановка в България през последната година, всъщност от началото на годината, да се организира такова събитие. Изключително трудно от гледна точка на финансиране, негласуване на бюджета, всички тези проблеми, които така добре познавате. Говорите за ситуацията на българското кино. Да, тя е абсолютно нерешима, така че въобще не се безпокойте, действайте смело. Въобще българската култура, наистина, да. Така сме целеустремени към това да създаваме за пореден път чрез фестивала диалог за мястото на киното в училище. Мястото на киното като изкуство, като естетика, като начин да анализираме, разбираме света около нас. Смятаме, че нашите деца и младежи, не само от големите градове, от всички населени места, имат право на достъп до филми, до аудиовизуални ресурси, до които имат достъп и техните връзници в други държави. Не само Франция, разбира се, можем да цитираме, която има невероятна система за кинообразование, но и държава като Словения, която добре познаваме, тъй като Еви е учила там. Пък също имах план за кинообразование. От 6-7 години вече се изучава кино в училище. Ние наистина търсим такъв човек, такава личност като Жак Ланг преди
40 години, която да поеме тази политическа роля и да най-после да въведем киното като изкуство, да му дадем мястото, което му се полага всъщност. Ще чакаме Жак Ланкар, с толкова години работи във вашата посока всъщност, именно популяризиране на киното през училища, през младите хора, които да се научат да гледат филм, да се преживяват кино, дори да се образоват през киното. Но това е много трудна битка, в която, за съжаление, спартанците да, са малко. Това трябва да се случва и от съвсем малки. Нали? Както имаме тези примери в други държави. От 3 годишни те са водени на кино, познават кината в техния град и наистина ги припознават като свои сгради и свои места. Ама киното е култура, която се възпитава като всяка друга. Той като да, да. Никой не се е родил научен да чете, например. Да. Обаче се учи човек да чете. С това ние се опитваме да запълним тази липса и на фестивала имаме специална програма за най-малките зрители също от 3 до 6 години. Имаме няколко прожекции, както и обучение за учители, педагози и възпитатели от детски градини, също които да дойдат и наистина да видят, че е възможно, че е лесно, не е трудно, стига да имат правилния подход, а могат да ползват филмите, които ние предоставяме абсолютно безплатно, заедно с така кинокарти, така наречените, които им помагат да анализират заедно с децата образите, които те виждат на екрана. В този смисъл, хубава ли е програмата, Ралица? Знам, че ще ми отговорите, че е хубава, ама аз искрено ви питам. Аз ще ви отговоря с един цитат от Робер Бресон, който казва в тази малка книжка, но много ценна, записки върху кинематографа. Там казва, това, което се прави за окото, не трябва да се повтаря с това, което се прави за ухото. Така че ние нищо не повтаряме в нашата програма. Всичко е така много добре подбарано. И филмите и работилниците наистина са адаптирани за всички възрастови групи от 3 до 19 години с целта да поставим отново в центъра естетиката на киното, езика на киното, да се учим заедно с децата, да. Защото това е нашия подход по един такъв интуитивен начин да достигаме до анализа на образите чрез филмите. Дай да научим въобще децата от малки, като пораснат големи, да не прекъсват някои прожекции, които те не разбират за какво става дума. Абсолютно, защото да. Ето докъде води простотията. Нали, казано така, по-фин начин. По-фин, да. Някои думи за конкретните заглавия да ни кажете. И къде можем, нали, всички тези неща да ги имаме локирам. Три локации тази година. Френски институт, Чешки център и Гьоте институт. Като за всички малки зрители, така Чешки център е нашата локация, така че могат да проверят програмата там. Иначе имаме заглавие от Швеция, Кралица на комедията, един страхотен филм, който препоръчваме на всички зрители. Наистина за първи път ще бъде показан в България, както и повечето ни заглавия в програмата. Имаме специален киноконцерт, на който искаме да поканим всички зрители, т.е. за малки и големи, късометражна програма, която ще бъде озвучена на живо от пианиста Станислав Арабаджиев. Така че ние се стремим и да комбинираме различните изкуства, които са свързани с киното. Браво. Имаме експериментална програма, която ще бъде последвана от работилница Рисуване на лента, която осъществяваме заедно с киноклуб Super 8. Като Мелиес ще тръгна Абсолютно. Децата ще рисуват върху лента, след това ще имат възможността да видят това, което са сътворили на голям екран. Като тази работилница така много популярна и нямаме никакви свободни места, много бързо се запълни. Така че наистина препоръчваме зрителите с деца да разгледат другите възможности, защото наистина има много малко останали. За Вин Вендърс да кажем. Вин Вендърс го видяхме преди 2 седмици. Как е? Добре ли? Добре изглежда. Да, добре изглежда. Това беше една програма, наречена Киното 100 години младост, създадена от Ален Беркала, френски кинокритик и така част от екипа на Жак Лан, който прави всъщност тези национални програми. Та те двамата с Вин Вендърс си говориха относно темата, по която ние работихме цяла година с ученици от Дерманци, от Неофитрилски училището и от 81-во училище в град София. Така че тези деца между 9 и 13 години цяла година работиха от кинотемата центриране-децентриране. Гледаха отказ от Париж, щата Тексас и дори можеха да зададат въпроси на Вин Вендърс, на който той отговаряше пред пълна зала с 400 деца от буквално цял свят. От България, през Франция до Япония, Бразилия. Така че това беше един такъв момент на кинопразник и на оценяване всъщност на това, този фестивал и както и нашия се стремим да го превърнем
върнем, да оценим добре свършената работа през учебната година, защото когато сме работили много по един късометражен филм, както учениците работят, те всъщност започват да си дават сметка колко е трудно изкуството на киното и колко много труд се изисква дори за един 5-минутен късометражен филм. Точно така е. Желая ви от сърце успех. Не спирайте, не се предавайте от всички трудности. Няма друг вариант, в който да се преплува или прегази по-скоро, защото това е блато. Няма какво да преплуваме. Бистра вода липса. Благодаря, на добър час от 20 до 25 юни. Срещи на младото европейско кино. Не пропускайте. Продължаваме напред в предаването с художествената галерия в Търговище. Тя представя ретроспективната изложба 50 години творческа дейност на скулптора Илия Иванов. 50 творби за 50-те години от завършването на Художествената академия специалност скулптура при професор Величко Минеков е избрал за ретроспективната си изложба Илия Иванов. Опитал съм се да представя всяко десетилетие поне с монументални неща, които съм правил за навън, паркове, монументи към архитектура, пластики и неща, които са в галериен формат. Има и рисунки, но това общо ме представлява като художник. Завършено може да се види целият спектър. Първата му творба след дипломирането през 1973 е монумент на антифашистка тематика. Следват десетки други мащабни металопластики и декоративни пана, паркови пластики, барелефи и паметници, сред които тези на митрополит Андрей и на освободителите в Търговище. Най-голямо морално удовлетворение обаче му носи друга негова творба – композицията «Европа и Зевс». На 3 януари 2007 година с едно страхотно тържество и Търговище с изкуство, с скулптура влиза в Европейския съюз. Значи това беше мига така на моето най-голямото ми удовлетворение като художник. Значима работа, да дойде целият град, страхотно събитие за държавата ни, ние влизаме в Европейския съюз. Това е пълното щастие. Радостен е от факта, че пластиката му античност посреща посетителите в Министерството на културата. Тя е сложена между българското знаме и европейското знаме и посреща първата крачка, като влезеш в Министерство на културата, е моята работа. Доставя удоволствие и удовлетворение, но е по-камерна. При скулптори като мен, които работят и в монументалната област, и в галерийната, душата се разделя на две. Има обществени задачи, които са много важни за навън, с послания, исторически, всякакви. И другата част на художника, която е неговия свят, личния, в който художника търси пластични решения, свобода на своята фантазия, неща, които се преживял или от които е вдъхновен. Така че тая двойственост се и разделя и допълва в творчеството на един художник. Самоопределя се като лиричен експресионист, търси в пластиката спотаената емоция, без външен експлозив, обича чистия пластичен изказ на формите в цялото им богатство. Скулптурата не се прави наведнъж. Тя иска много време, но изглежда, че е направено наведнъж. Все едно има неща, които дори искам да са направени така, че все едно да не са пипани. Така, от въздух са направени. И посягам така към, даже в последния си период, 20-ти години, не толкова на изграждане, колкото на разграждане на формата, разбиване, минаване през нея. Просто в един момент на експлозия, ако мога така да кажа. И това дава мигновеното усещане, експресията. За миг да усетиш какво се случва. Сънищата са неговото откровение. Обича фантастичното и нереалното от съня да кристализира в скулптурите му. А сред любимите теми са жената, природата, античността и в последно време галактически пейзажи. На галактическа тематика с творби от стомана ще е и следващата изложба, която Илия Иванов планира да представи до година в София. В следващите минути ви представяме фотокнига на фотограф и пътешественик Зеки Малунски. Започнах много да пътувам. Запалих се по фотографията, тя се превърна повече от хоби, повече от страст. Затова, когато вече имах доста снимки, реших, че трябва да ги споделя не само във форума си, в моя собствен личен сайт. Реших, че трябва да създам и една книга, защото исках да все повече хора да я видят. И все пак, живейки в сферата на
дигитализацията. Една снимка е много по-добре да я видиш принтирана, отколкото в електронен вариант. Затова реших да създам тази книга, в която показах не само снимки от мои пътешествия, но подбрах тези от тях, които най-добре показват разнообразието и пъстротата на света. Всъщност за това и това заглавие съм избрал, което е английски израз, идиом, който се използва, когато искаме да кажем, че разнообразието на света е неговата красота. Разнообразието е красивата поправка на живота. Фотографията е рисуване със светлина, защото каквото и да снимаме, много е важна светлината. Много е важно дали снимаш сутрин по време на изгрев или вечер по време на залез, когато светлината е най-добра. Така че за мен това е средство за изразяване, понеже преди време обичах да рисувам, но го замених с фотографията. Рисуването със светлина. Искам все пак да... защото пътувайки аз промених много себе си. Аз мисля, че израснах като личност. Това много променя мирогледа на един човек и затова искам не само да споделя фотографиите като изкуство, защото във всяка една снимка се крие много история, във всяка една снимка има изкуство, в зависимост от това каква е снимката и какво показваш, но и за това, че виждайки тези красоти, хората със сигурност ще искат да ги видят също, така че искам и те да пътуват, защото във времето, в което живеем вече, пътуването е лесно и то ни обогатява. Завършваме днешното ни първо предаване за седмицата с музика на Мирослава Кацарова и Мирослав Турийски. А вие не пропускайте и утрешното предаване. Тогава вече по-голяма част от екипа ще е в Пловдив, начало с Александра Гюзелева, защото има изключителни оперни и не само събития в този прекрасен източно-румелийски столичен център. Аз ще остана тук, за да браня Софийската чест, но утре какво предстои ще видите в 11. Siempre mi alma tuya sola. Yo te quiero, amada niña mía, igual que ama la flor, la luz del día. Amapola, lindissima amapola, non sei tan ingrata, ya mamá. Amapola, amapola, come puedes tu vivir?